когато ти не дадеш гласа си, това означава, че показваш една апатия, която всъщност нищо не зависи от теб и оставаш хората да избират вместо теб, което е лошо, защото ние на тези европейски избори избираме своите представители в Европейския парламент за следващите 5 години. А знаем, че Европейския съюз е на много голям кръстопът и е важно не само да се гласува, но и да се направи информиран избор за кого точно. Аз ми написал, че този път ще гласувам за светлата посока на Европа, а за мен част от светлата посока на Европа са младите хора, защото младите хора сме настоящето, не сме бъдещето, както сме свикнали да чуваме от различни страни, посоки и като лозунги най-вече. Бих подкрепил нещо, което е свързано с инвестиция в младите хора, тъй като често наистина биваме употребявани за политически цели и слогани, но инвестиция в младите хора трябва да бъде тук и сега. Младите хора сме малко или много спасението на застаряващи континент Европа. В същото време сме най-ниско представени в Европейския парламент. Под 2% от европейските депутати всъщност са в младежка възраст, което означава, че нашите идеи не са достатъчно представени и застъпени там. Ако гледам от политическа гледна точка, гласа на младия човек не е толкова важен, защото ние не виждаме послания насочени към младите хора. Тоест, реално политиците не са склонни да търгуват гласа на младите, да го спечелят, което не знам колко струва гласа на младите хора. Със сигурност знам, че обаче гласа на младите хора има тежест, когато дадем вой на нещата, за които се борим. Със сигурност бих искал да видя един Европейски съюз, който работи повече в посока на прозрачност и наистина да отстоява ценностите си, защото в момента виждаме компромиси, които биха могли да остават тежък отпечатък в развитието на Европа и на Европейския съюз.